Проверките текат на територията на цялата страна. Огнеборците ще проверят дали се спазват мерките за безопасност, така че да не се стигне до инциденти при струпването на повече хора в храмовете за Великден. Проверките текат и в по-големите търговски обекти, уточниха от пресцентъра на Министерството на вътрешните работи. По думите на огнеборците е изключително важно при евентуален инцидент миряните да имат достатъчно време да напуснат сградата. Проверяват се системите за ранно предупреждение, както и дали има поставени пожарогасители и дали те работят. Обект на проверките са били също изправността на електрическите инсталации и отоплителните уреди. С превантивна цел, със служителите на храмовете са били проведени инструктажи с оглед стриктното спазване на правилата за пожарна безопасност. От звено пожарна безопасност и спасяване допълниха, че при констатирани нарушения ще се издават предупредителни протоколи, а при необходимост ще бъдат съставени и санкции.